Здравейте, дечковци! Най-после аз да се появя. Използвам възможността, докато сме навън, докато времето е хубаво. Сега правим последната разходка без мъжа ми. А за тази година, надявам се. Две седмици го нямаше. Беше извън страната в командировка. И днес се връща. И сме много щастливи. Очакваме подаръци, разбира се, за бебка. Евентуално и за мен, ще видим. Мисля да засегна една доста болна тема, която предизвика реакция от страна на доста майки, когато споделих, че ми се налага да си дохранвам бебето, да е на смесено хранене. Първо да кажа на майките, които не искат да кърмят, че гърдите не се променят, остават си съвсем същите, не увисват, не е нужда да ги прехвърляте през рамо, всичко е окей. Поне аз за този момент не съм забелязала никаква промяна. Поради преносването на Елиза, 3 дена след това беше на изкуствено дишане. И в това време аз не можех да я взема. Пускаха ме да я виждам за половин час. И чак на третия ден всъщност я получих, на четвъртия. През това време тя е била от първия ден на адаптирано мляко. Тъй като самата аз още не ми беше тръгнала кърмата, така че дори да ми я бяха дали, пак щеше да бъде на адаптирано мляко. Мисълта ми е, че дори да се наложи да храните детето си с адаптирано мляко, не е чак такъв проблем. Разбира се, по-добрият вариант е с кърма, това е ясно. По-добре е за детето, по-добре е и за вас. Но след като се налага, по-добре е да се насочите към адаптирано мляко и да продължавате да пробвате да кърмите, макар и с малко количество кърма. Или да се изцеждате. Аз как процедирам? Освен адаптираното мляко, което давам, докато кърмя на другата гърда имам помпа и се изцеждам, така че да не хъбиме и малкото кърма, която имаме. Разбира се, колкото и да съм подготвена, не съм си помислила дори за миг, че кърмата ми няма да стига. Когато човек се вглъбява в прекалено много информация, той пропуска дребните, но много важни неща, като това, че кърмата може и да не стигне. Специално ние след първия месец, след като установихме, че Елиза просто е гладна и затова е толкова неспокойна, ситуацията драстично се промени. Не, че сега не плаче, но сега като я нахраниме, се успокоява и няма това непрекъснато реване, което слушаме денонощно. Вече се разбираме малко по-добре, свикнахме си една на друга. Разбира се, лекарката ме посъветва от време на време да я оставям да плаче, за да може да си разгърне дробовете. Това се случва един път на ден. Оставяме за около 10-15 минути. В повечето случаи тя си задремва за още толкова. В това време аз мога да свърша домакинска работа, да изпера дрехите, да ги изгладя, да изстерилизирам шишетата. Обикновено гледам да свърша нейните работи преди моите и затова често аз оставам недохранената. Искам да успокоя всички майки, че в този ритъм много бързо се отслабва. Килограмите са върнати, формата е върната, само от тук нататък вече трябва да се стегне кожата. За което, разбира се, вече започнах да предприемам мерки, като това да
няма как да ходя на фитнес, това е ясно на много майки, но свалям клипчета от YouTube с тренировки и поне по 10 минути, след като Елиза се наяла и още е тежко-тежко да започне да, да реве, използвам времето. Както казах, не ми остава много време за ядене. Може би веднъж два пъти на ден си похапвам, което е голяма грешка. Лошото, че не хапвам и голямо количество. Предполагам, че ако има следваща бременност, вече ще съм подготвена, както Боряна и Марина, и ще вляза малко по-бързо в ритъм. Но тъй като съм млада майка, доста неща, въпреки подготовката ми, не бяха ясни. Все пак всяко бебе е различно. И от това, което съм прочела, няма как да се подготвиш, да се подготвя напълно. Много майки се притесняват, включително и аз, от... капването на косата след бременността. При мен се забелязва съвсем лек косопад за момента. Всъщност косопада може да започне и след няколко месеца след бременността, така че това не е гаранция. Но, тъй като аз искам превантивно да спра това окапване, то всъщност няма как, но мога поне отчасти да подпомогна да не е толкова обилен косопада. Затова се посъветвах какви медикаменти мога да приемам и се оказа, че всъщност специално медикаментите за коса няма как да ги приемам по време на кърмене. Ето сега ще ви покажа Елиска. Покрила съм я. Лекари ме посъветваха до третата година детето да не се излага на пряка слънчева светлина. И тъй като аз се позаинтересувах от продукти за слънцезащита, се оказа, че детето не може да използва никакви до първата година. След първата може. Ето я сега и моята принцеса. Сладко-сладко спинка. Доста добре съм я ловила. Надявам се да не я прегрея. На главата съм ми сложила още едно одеялце да не идуха, тъй като количката е от изкуствена материя. Много не пази. Относно коликите и храненето, със щастие мога да споделя, че поне този проблем мина. Малко след първия месец, когато започнах вече да си хапвам общо взето каквото искам, разбира се, в малки количества. В сайта на Дечко съм качила една статия, която изнамерих по повод това, кое трябва да ям и кое не. И се оказа, че всъщност всичко може да се яде, с малки изключения, разбира се, в ограничени количества. И така, откакто почнах да ям в нормален режим, коликите спряха, колкото е странно да е това. За съжаление, навън е толкова приятно времето, че няма къде да се седне, за да ви покажа Елиза. Затова ще поспра малко и отново ще ви я покажа преди да завършим това видео. Даже нещо май се събуди, нещо потропва. Сега ще видим какво е положението. Даже нещо се усмихва. Да, когато става въпрос за усмивката й, още от малка се е научила да се усмихва. Когато бях в болницата и когато ми я дадоха в сряда, значи това се пада 24 юли, за първи път я взех в стаята при мен. И тя всъщност тогава ми се усмихна. Разбира се, най-вероятно това не е първият ден, в който се усмихнала.
Не знам при другите бебета как е, дали се усмихват толкова рано, но това беше един много така изключителен и запомнящ се момент за мен. Сутрин имам един ритуал, в който около 10-15 минути, като се събудиме, освен яденето, се започва едно гукане, едно писукане, едно усмихване. Ето някой се събужда. Леле, сега дали ще ревнеме? И ще кажем, гладни сме, защо ми говориш, мамо, на главата? Ао, какви очи! Здравей, мамо! Се будих ли те? Ето, почва се. Да. Ето, за това става въпрос. Натягаме се като пружинки и се започва едно плачене и сме вечно гладни. Няма, златенце. Няма да плачкаш. Да. Е, сега, няма да се излагаме пред течковците. Ние не сме прасенца. Нали? За да гухтиме. Но виж каква е си хубава, бе, мамо. Няма, сега продължаваме разходката. Ето, течковци. Видяхте. Щом спреме да се разхождаме и надаваме глас. И разбира се, искаме да ядеме, което няма как да стане, защото трябва да сме на 4 часа. Ние режима вече, не на 3. За съжаление, макар и на 120 мл адаптирано мляко и въобще изцяло като количество трябва да приема на 4 часа, ние не се умяваме да влеземе в този режим, защото общо взето спазвам нейния режим, така и двете се чувстваме по-добре. Нямаме обтегнати отношения. След като всичко става по нейния начин. Мили течковци, разходката ни е към своя край. Тъй като повечето време, когато се случват някакви неща, аз не се умявам да взема камерата и да снимам и да ви разказвам за това какво се случва, тъй като Елиза поглъща цялото ми време и внимание. Затова ще съм ви благодарна, ако имате някакви въпроси, да ги задавате, за да мога да отговарям на тях. Разбира се, не с професионален съвет, а с съвет от опит. Пожелавам ви добро здраве и до скоро от мен. Чао, дечковци!